На се! Пъц, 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 пъц! На се! На се! За първи път миналата година мечката, която е в това местообитание, е спала зимен сън. В началото на декември месец, доколкото разбрах, е заспала и януари месец е родила две малки мечета. Както спи. Както спи, точно така. А другите не спят зимен сън, това се наблюдава масово в зоопарк. Да, при разговор с колегите и аз установих същото. Просто това се дължи най-вероятно на човешкото присъствие постоянното, грижите, които полагаме за тях, ежедневното хранене, почистване на клетките и така.